Здравейте, мърши, аз съм Интекс, тук са някакви простаци, не ще правим клип в Chicken Pepe, да. Аз съм Reya20, но сега съм с друг никнейм, защото в този сървър някой ми е влезнал с никнейма и съм с старият ми 10 Дани. И кой ли гледа на филм? Сета, човек, аз съм Reya20, но съм стария ми ник, защото някой ми го взел. О, това Ники Челе! Не! Това е някакъв плюкач, който се представя на Никича, който... Shut the fuck up, bitch! Ние тук сме с Diamond Pickaxe, това е новия ни общ канал. И аз ще затворя, защото ми лагва като говоря. Тук сме с Умри. Компютъра ми е бавен, И тук сме с Олен, това. но че му се казва Умри Макур. Кой? Да. И това е Добре да кажеш кой е сервъра, да. И това е Интекс, сега ще напусне дискусията и ще пишем в чата и... Окей, това е Diamond Pickaxe, това е нашия общ канал, за който сигурно споменах. Аз съм с първият ми прием акаунт 10 Дани 001, не си направих Reya 2, защото не ме кефши. Мисля да го... Ай, скачвам. Какво? Къде ще е? Окей, ще скачаме след малко. Това ние сме в Chicken PvP и ще скачаме. Чакай да лапна кринката и спитката. Чакай само да си сменя текчър пака. Да, я си го сменя текчър пак. На PvP текчър пак, нали? На Emos PvP Faithful Edit. Ме, още ми се реща. Окей, Готово. аре да скачаме Кажете мършо. на... Каре да скачаме мършо. Eat fucking people. И аз ще тиле. Легнаха. Ядох. Аре бе, човек. Иво. Чакай да крият на парти. Крейтва е партието. Чакам да Reya 20. Парти акцепт. Парти акцепт. Не, на мен ми партия, ей. Човек, той не е в дискусията, бе. Опа, написал съм го заедно. Грешка, готово. Join парти, мри. Парти... не. Добре. И асеп. Готово. Парти мри. Ай, Написа ми ай. Окей. Да, и мече ми се казва Fuck Y'all Nigga. клевам те. Песен. Дупката е! Дупката, да. Тук и сега ги килвам. Ние са в сейф рума. Реването. Мършо. Реването, брат. Дръж съм вътре в това, да ти бия по демиджа, да ти бия по... Това реването ми държи да не get fucked. Има poison меч. Да, има poison меч. Тук има идея брингър и такива. Биха ли го е? Не. Реването освободили са, бе. Нямам така команда да се... Че реването и то са тим. Така ли? Да, бяга така. Аз не мога да се телепортирам при вас, човек. Паднах в някаква дупка. И аз идвам. Не да идвай, бе, брат. По-кой. По-добре заедно колкото Те всички идват, майче. Да, но оставихме Интекс, само е тъпунг. Ето го, ето тук път. Аз се заклещих в тъпата. Тук. Паяжен. Да правя нещо. Ес. Идвай тот. Тук джъмпна, така ли? Да. Да. Идва ми в
Иво е при нас, Иво е при нас. Така ли? Кажи му Да. да идва тогава. Убиха ме, бе. Той се би с рването, Иво бягай. Убиха ме, бе. Бах ти хак. Бах ти добра. Бах ти фъкъра. Аз искам меч с Deathbringer, ама няма да стане. What the fuck? Fireprots. Малко къде си ти, бе? Торните. Аз умрях, човек. Аз скочих на някакъв бахти прот. Прот 4. Ай, дръпнете съвета, пук. Като си енчантнал, поне са дръпни от табелката. Ако бях умен админ, аз хващам, че щях да направя 2 места за енчант. И аз умрях. Ако бях умен админ, аз хващам. Аз съм си умен админ, да, ама. Това малко е тъпичко така. Човек, не бе, всичко са намятали на една табела, бах ти простаците. То първо майче ни излага за това. Нали, наистина ли има Warp Survival? Да, има, бях. Ай, се челяваме там, бе. Майка. Искаш ли? А какъв е то бебешор, бе? Бебешор? Успях. Шор. Гледай ви, човек! Летна ти до... Искаш ли на Warp Survival? Ей, сега, човек. Щото сме Sharpness 5. Нямам. Фук. Оф, аз имам моней, бе. There I don't feel like it. What the fuck? А, Иво е тук. Така ли? Да. Да, той е едно. БГ. Иво има ранг. Така ли? Да, Witch. Човек, и аз съм уич. Всички са уичове. Аз съм юзър. Ти Witch ли си? Какъв? Ти Witch ли си? Да. Я. Напиши нещо в чат. Ей сега. Окей. Юзър си. Иво има ранг, значи. Човек, Ай на Warp Survival, бе. Искаш ли? Иво долу ли е? Той си е... Идвайте! Да, Иво е. Интекс е. What the fuck, ме бутна, бе? О, трепа готова. Ай на Warp Survival, бе. Що ти тъж? Виж ми меча, брат. What the fuck, тия са тим. Ай на Warp Survival, човек. Спасяване! Ой, човек, аз се спасих в сейф зоната.
Хелпна на идея. Закачи ми се. Да хелпнем на Интекс. Стотния хора. Така бе, това е, опиташ се да бягаш ли бе? Оле, долу колко копелета има. Аре, ходи на планетата. Ой, гости, брат. Брат, знаеш какво меле става, бе? Бързо идвай. Долу, най-долу в дупката, знаеш какво меле на копелета става, бе? Не. Уникъл меле, брат. Копелета са мелят след копеле. Само ние с Интекс не сме копеле. Иначе всички са мелят, брат. Знаеш ли толкова за какво меле става дума? По-голямо от налаз меле. Аре. Браво. Ти. Убих май, бе. Ей, нуб. Беше голямо меле. Ти на кой ларп си? Jump. Искаш ли на Lab Survivor? Опа, що пише на български? А? Къде? На Lab Survivor. Си стреляме. Или да правим изобщо нещо. Къде? Къде си да? О, тук някой си дават армори. О, thank you for armors. Бах ти много добрите армори. Ти на джампа ли си? А? Да. Съм по-напред. Знаеш. Да знаеш, че ще стигна. О, брат, фалшивия Никиче е тука. Давай, ти си моя победител. Нали? О, да, Иво има този меч. Убих там, айбе. И той така си го е кръстил. What the fuck, човек, ти как се връщаш там, е? Сет Не хом. си съсед хомнал. Да. Ти къде си, бе? Няма така команда, ами фелвам. А, Бах ти хака, брат, за какво? Кой е Расус хак? Мани тук играе, бе. Кое хако е? Това не е честно. Кое? Да съсед хомваш. Той и още един там така е скромно. И ти сега ще станеш тъпук като него. Оф, аз нямам фуд. Ела, че давам, идвам. Чакай. Ела, тука. Ще дам и питка. Чакай, така ще дава. Идвам. Човек, ти как стигна до там? Ето това далече ли е? Не. Много лесно. Да, като си с питка. Да. О, брат, ти тук ли си стигнал само, бе? Идвам, чакай. Ето ти храна. Сет хо... Ето. What the fuck? Човек, то това е лесно, брат. С питка. То това, ако беше без стълбички... Тъп, хом, нали? Да. Човек, С то това, питка. ако беше без хом, без такова... Ако беше без стълбичка, на бащи нямаше да го минеш. О, аз успях и без питка, човек. Браво. Просто трябва да си добър, бе. Ти като си слаб. М. Еми, Тук сега ще пълниш. тука. Где? Е там някъде ще пълниш. Ако ни фейлна. Си пич. Окей, значи съм пич. Там някъде ще пълниш.
Ако ни фейлна, пак питам. Ти пич. Окей, значи съм пич. Направо. Пич. О, от първия. Ама гаш. Що? О, това с фенсовете много обичам. О, супер. Холм. Хом. Татич, аз съм момичък, виж къде съм. Ти кажеш, о, ти там си след хом. Омага. Еми, Не щяхте. като мога. Хет. Тото като мога. Нали. Фейл. Омага! Как паднах? Фейл. Не, то нещо ма дропна от ладера. 2-4. Ми да, трябва да се захванеш на shift. Значи бях. Ау. О, yes, сет хом номер 2. Не! Дали да рискувам или да съсед хом? Рискувай. Да! Сет хомнах се. Не сет хомнах се долу! Фък го е, брат. Сега трябва да минавам на ново цялото. Знам. Това е гадно, исках да напиша хом, но написах сет хом. Никога повече няма да правя така, вече си пиша командите. Да. Фък бе! Пак написах сет хом, оле! Ще се убия, брат. Това е много фъкано. Последната команда, която си написал. Да. Да, човек, ти там си съсед хом, но и пак не можеш да го минеш. Човек, ако имаше командата тъпа... Избързах тук и паднах. О, човек, преминю е! О, добре. Тепа се... Язве! О, фък! Какво? О, Как човек, падна, ти бе? тук ли си стигнал, бе? Приеми пак. Сет хом. Ти до тук ли? О, си стигнал, бе. Браво, мина го. О, сега ако напиша пак сет хом. Фейл. Фейл! О, половината ги прескочих на един джъмп. Падна. Тото изчакай ма. Добре. Гледай сега. Пиу! Това ще кажеш, а? Фук. Идва и тебе, пише Иво и пак умира, човек. Ай, на бащи ще го минат целия. Пинк. Оу, моят човек минах го без да се спра. Изчакай, ма де. Окей. Ма човек, може ли спитка? Имам само една. И ти иди до храма. Да спана. Ще ти. Добре, Да си вземеш айде. още. Тък му да си вземеш още. Фук! Идея. Това го можех. Пинг! О, бах ти лесната, човек. Пинг! О, човек, О, аз имам визибилити вместо питки. този джъмп е доста... лесничък. О, трябваше да съсед холм. Няма нищо. До там стигнах. Мако 11. Гладиатор. Пинг! Ой, човек ти! Аз точно там фейлнах. Фък! Оле, къде са? Робекната. Робекна ма, да. Две. Шип! Мятай! Да мятам. Мята стигне до там и две. Две. Охо, мерси. 4, брат. Чуш ли още? Да, една. Той аз имам вече 5. Аз се лапам. Мятам бутилката долу. И аз това направя. Аз няма да ги... О, не! И ти ли падна?
Не. Се спомням, ето Сет Хоум. Аз забравях да се Сет Хоум. И пак там майн. Сет Хоум е. Аз този път си пиша командите, човек. Да не напиша пак Сет Хоум долу. Пиу, пиу, Ама, пиу. да. Ти падна ли там, бе? Да. Що? Това толкова трудно ли е? Пиу, не, много е лесно. Сет Хоум. Ще откъде се вземе? Ама, как ли Сет Хоум? На всеки два блока са Сет Хоум. Не! Нали? На тия два не можах. Wait ma. Ей, тук ще се сетна. Сет Хоум. Yes. Пиу, пиу. О. Пинк, Не. пинк. Пинк. Сет Хоум. А тук това след какво ли ще следва? Тия плети какво правят? Не знам. Фък, свърши ми. Нали се Сет Хоум? И ти ли фейлна, бе? Не. На мен ми свърши спида. Хъп! Аз тук ще се Сет. Мага. Аз тук ще се Сет Хоум. Хъп! Това е лесно, майче. Хъп! Гордо. Хъп! Магад! И забравих да Сет Хоума там. Садър, мадър. What the fuck, Пъс. човек? Това е интересно. Това е. This is interesting. Хуп! Чай да се Сет Хоум на тука на това. Не. Да ми няма нищо. Сет Хоум. Това го знам. Не. Какво се прави тук, бе? Не, написах Сет Хоум, човек. Написах, те прасим. Ти до къде стигна? Тук. Докъдето и аз ли? Не. Оле. Къде Много си бите? надолу, човек. Аз стигнах до края на и това. Хора, къде са биите, бе? Никъде, джъмпим. Къде, бе? На джумпа. Най-скъп е занимателен. Снимаш ли сега? Да. Почти го минахме, Мерт. Аз ви казвам, слизайте. На нас ли Да. пишеш? Да, бе. Не виждате ли парти чата? Ма това парти чата ли е? Да, бе, като напишете наклонена черта П. после Иво, пишете- и ти имаш ранкове. Да, бе, знам, че там ми даде. Кога го спечели? Ами убих там итачето и той ми го даде. Защото съм го купил. Яко. На едно все едно. Тук сега са Сет Хоум. На Warp Jump ли сте? Да. Давай, ти си много надолу просто. Виж, Иво, погледни нагоре. Или Warp Level Jump? Ето тук горе, виж. На бялото място. Да. Това е много гадно, Мерт. Ама защо минавам така, бе? Трябва да минавам всеки път. Ако искаш са тъпа, бе. Не, искам да се. Тъпа 10 дни. Тъпа, цъца е път. Сет Хоум ли са? Не, аз съм след Холмак сега е. На друго място. Минал го. Приеми, бе. И не дей шифтвай. Така. Това сега ще е гадно. Мерт. Хъп. Мерт, Аз го минавам без питка, бе. Тото ми дай. И аз използвам. може ли Какво? да ми приемиш? Що? Иво, ти падна ли? Не. Не, аз продължавам напред всяко. Айде. На къде сяла, Мерт? На към жълтичкото ли? Уин! Аз уиннах. Мерт, към къде? Аз съм уинер, бе. На там ли? Как? Така ли? Победи ли го? Да, бе.
И какво? Печелиш ли нещо? Не бе, то това само на евент. На евент? Да. Але. Забава. Да си го минеш от началото, яко. Абе хора, ще скачаме ли някъде бе? What the fuck, аз ли уин, бе? Човек, и аз уин. Не си вин. Трябва да скочиш в това бе, в дупката. Ай, хънжи. О, уин. Ха-ха. Мина ли го е, брат? Само тото не е вин. Аре, Не, аз сега ще го мина. Взя купелни накрая. Готово. Ама си трети. Сега какво? Нищо. Това ли? Да. Warp survival. Лап. Аз ще ида на лап. Level jump. Level jump. Level jump, да. Warp. Абе, аре на Warp Survival. Не бе, тук има някакъв много як лап level jump. Уоу, бах якия. Много яка. No. О, това е лесно, човек. О, това два блока. А, не. О, това го... Човек, това е лесно, като си без питка. А, обекна ма като съм с питка. Лесно е като си без питка. Спит ефекта ми свърши. И затова сега ще го мина, да, минах го. Без питка. И това ще го мина, да, минах го, защото е лесно. А Warp Survival има Free Bedrock. Аз се кефя за това. Мога да крипам. Level jump is a level jump. Yeah, fucking level. Level jump е лесен. Fuck. Това е лесно е, брат. Приеми, да, знам. Пас. Лесен level jump. Оу, това. Това мега лесен level jump. Ама, пак. Дарк. Сад. Не съм сад. Нищо. Много ми. Що? Да, знам. Що му да? Умря ли? Отъква човек, това как сега? Лесно долу, няма да нападне. Имате ли папка? Не. Да. Ако минете левел джампа, пак няма да даде нищо. А, това е на лап survival, бе. Елате на първоначалното да ми дадете фулчин на първото без Аз имам много фулт, ако искаш да тъпа. тъпа. О, аз минавам левел джампа. Да, бе, знам. Пак няма да даде награда. Тото на второ място ще се е бът. Фот! Тото Моля. ще си на второ място, защото си нубър. Пиу, пък. Абе, маш ти това мина ли го е? Да. Браво! Трудно е, Малко е. нали е? Нали е трудно е? Не е лесно. Да, знам точно това е. Видите как се минава това с стълбите. Като прон. Никак се приеми. разхода. Това е лесно. Кое бе? Ато, приеми. Приеми, бе. Ела, и в това как се минава, бе? Кое бе? Ела, ей това тука. Чакай. Нещо не ми се получава. Кое бе? Ей това тука. Ей там на Чем пише и така ниш? И е така ниш. Трябва ми спитка бе. Коди си дума. Оле, това не може да минеш. Това Възможно е бе. Нямам повече спитки, Марк. Дай една спитка, Лив. Нямам. Аз без спитка. Нямам, свършиха ми. Аз без спитка го мина. О, ес. О, всякъде е. Ти къде си с хом на Лив? Никъде. Нали имаш хом? Не. Дали е възможно? Дупката съм се сетхомнал в една стаечка, където е с Pleasure Plate, където се сейваш. Ау.
Защото като някой там се сменяше сета, аз щях да ги убия, ама бях в битка и не можах да... фък. Екрана ми, Ай, на Lab Survivor, поне да правим нещо. екрана ми се изключи. А човек, това с стъбичката е гадно. Ай, на Lab Survivor, ай. Това с стъбичката е много гадно. Ай го минимо, Иво, да сме прота, бе. Ай го минимо е. What the... Бе си измамил, Март. Бат ти измамика си. Март ти нуба, бе, узна. Хенч. Омага, Пети... той има площи над мен и яко. Омага и двамата За човек. Diamond Pickaxe ти печи ли се казваш? Не тето. What the fuck, човек? Нали? Това е лесно, бе. Ти че е лесен. Оле, вие много сте ме измамли. Много мамите, бе. Щат можем. Ма, нали хората ви гледат сега? Да, човек. Чакай, че ми се изключи. Не ми дава да спринтна нещо, човек. Брат, това не е възможно. Възможно Трябва е. да можем. Всичко е възможно, е. Извид дабл джемп. Да, Не ми дава да спринтна, човек. Да, Защото и аз приеми тъпато. Тъпа. Защото си ноб. да, човек. Това е с половин плежа. Аз пък. Ноб, бе сте, бе. Защото я приеми, бе. А ти Че ще не- не можеш да го миниш, бе. Ми, защото Е, аз не съм Миле, не се ми дава спомнил. да спринтна. Аз се опитвам да мина шибанита стълбичка. Миле, брат. Тя е много лесна. Да, Аз защото се те минава приемила, веднъж. И ти вече не Миле, чек, приеми. Никакъв шанс, брат. Мини си, Твърде, бе. Това Дай е да много ти покажа. лесно. Виж как го прави професионалиста, бе. Аре, Аре, проект, бе, черен. Аре, я това сякаш. Мърде, бе, червен. Ти си Аре, червен. човек, мръдни да ти покажа как го прави прото. Тук е, моля. Прото! Прото майна. Възможно. Махни, брат. Човек, tu трябва да има дабъл засилка, ама не става. О, успях про. Да, направо. Абе, Абе, не мога ли от тук е тук, бе? На това с бутонка. мисля, че така трябва да стане. Човек, аз Ай, тук има стълба, е! Тук има стълба. бах ти логиката. Ти се мъчиш някакъв. Ти някакъв се мъчиш тук. О, аз го мина първи. Фук. Про. Аз го минах втори. Щат да pickaxe. Да fucking pickaxe. Аре, остани като цъкна този шибан treasure plate. Кой това е? Фук, бе. Какво има там на О, пък е! Кой първи ще го мини? Аз или Марто? Аз ли Марто? Аз ли Марто? Аз. Ще видим. Освен това. Мърд, падаш, аз ти преча ти. На ти го преча ти, бе. Падна, бе. И на теб, бе, май. Ти пазиш. Къде го взе това Педро? Да го взе то бедроко, бе. Отваря Давай. survival. Айде ходим на survival-а. Ай, лап. Ей, ну, па ще отида преди тебе. Аз ще дойда последен, защото последен го написа. Или Аре, по-скоро, защото жаба, кавитор. на ти кабелстон. Абе, тия мърши ще ми А изтепа. не те не бедроко. Абе, така справя, хуха, жаба. Аре, лак има гонечи, бе. То нещо на двите, ама гони. Марто! О, то ще ма хвани, бе. Марто, беше. Ята завива, бе. Марто. Епидемия. Завивам, не, то ще ма хвани, бе. То ще ма хвани. И над ни О, не, и в този път в дупка. Да, бе, знам. О, фък, още един два, не. Това е да fucking pickaxe, бе. Така ли, бе? Оле, човек, що не ми хелпна, бе. Да fucking гъсе. Ми бягай ти, бе! После ще се телепорти. То шибаняк, дето е с скина на Сати Ню, само там като седи и ма стреля с някакъв аз гледам на зад. Ние с Марто пък избягахме. Да, защото аз ги разсейвах. Щото ти бягаш от The Diamond Pickaxe. Не, аз не го видях, че то да fucking Брат, аз що не мога да бия да fucking pickaxe, бе? Пак ли то ми не Не може да се чупи, Марто. Оле, то нуб, тук деца ми са пречка и ма бие. Марто, дай да тръгнем нататък, по-нататък. Чакай, бе.
10. О. Трябва да дойда аз, бе. Какво? Изчакай Иво тука. Чакай, Аз че имам тук спана един да се- капанар само седи и чака за килове. Аз отивам на спална да се оборудвам. Ето го пак, бе. Лай, чао. Аз отивам на спална да се оборудвам. Къде чуеш? На спална да се оборудвам. Иво лефна ли, защото каза ай чао? Не, бе. Иво лефна ли, бе? Не, бе, не съм. Защото викаш ай чао и викам топа, тъпчо, някаква... Много садба, брат, много садба. И не се обижда. Не, бе, човек. Просто то шутлито, където само седи. Не мога да избягам просто. Тръгнах да бягам, брат, той не му забеляза. О, бедрока ми. На къде тръгнахте, бе? Към гората. Към гората, да. Иво. Аз ще видя къде си. Аз съм едно дърво. Ще ме Абе, видиш. аз тръгнах напред, дето вие тръгнахте. Еми да, бе. What the fuck, колко моба са се спалнали, бе? Аз не знам. Тото ти къде си, бе? Тук е. Да, те. О, видях, в сламп ли сте? А, не, в форест. Тото, виждаш ли ме, бе? Не. Абе, О, видях ви някакъв цели по вас. Дай да тръгваме. Иво, писа абе, телефон. да го интаксуе. Идвам, бе. Ау. Те пикелече. Аре, тръгваме, бе. Тръгвайте, бе. Фук. Аре, Тръгвайте, тя, бе. бе, аз нямам легендар. И аз нямам. Аре, тръгвайте, бе. Ама си с дома сет. Аз съм дот мъртво, давай. Чакай, че се бия. Би се да, не ми проче. Чакай, че се бия. Не. Не, пречиш ми. Чакай, се бия. Много хора ме обичат. Не е вярно. Уоу. Какъв енчант има той, е. Виж меча, много хора ме обичат, мерт. Оле, той има вампир. Оле, брат, тилко. Това Виж са... ли да те обича. Човек, това той съм- има Potion, Deadbringer. О, фък. Да, той има такова, бе. Къстъм енчанти. Кой искаш ти, бе? Thunderbolt, Crimson, Viper, Blind, Deadbringer е най-як. Кой? Deadbringer. Ма виж колко много има. Да, бе, знам. И аз имам такава брадвичка. Даже две. Окей, аре да тръгваме. Хъп, Ха-ха, не му е мога да дари сладош. хъп. Хъп. Миония тогава там как те уби? Еми, ние сме в парти, мойче. Мой. О, да, бе, да. Аре, къдешния хома? What the fuck, бедрок? Бдрък. Къдешния хома? Много бедрокове има тук, бе. Тук вече може да се чупи. Айде да чупим такова. Бедрок. Не, да не. Мама ти, да, е шикен. Уоу, Ай, кръг към- Diamond pickaxe. Да, One, те- Как с Diamond. Аре, чупете дърво за честове, бе. Виждам та зомби, само да ще ме докосна. абе, Ще ме докосни! Ще ме докосни! Дай дървото веднага. не в мен. Ау, в теб. О, какъв то, бе! Пега. Тия пъкани зомби са навсякъде. What the fuck, бах ти ефективната братвичка, бе. Нали? Да. Иво, Я искаш ти. ли дърво? Да. Ела да го вземеш. Не можеш, защото не можеш да ме убиш и да го вземеш. А не мога? Да ме убиш и да го вземеш. Но не, искаш лега. Искаш лега. Да. Ама няма да ти го дам. Чакай, че имам пая бутучи. Кой си ги хвърляш тия неща? Имам много бутучи. Weekend up. Чалай. О, аз О, имам дърво. фуд. Аз имам Apple Cool. Тотко, вземи дървото, бе. Няма го взема аз. Вземи го, бе. Ти си го взимай. А бедрока? Аз имам много. Взех тако вече. Мацка, маци. Матик. Брат. Какво? Дай братвата, бе. Еринг. Човек, дай сериозно, дай. Еринг. Айде, такова има. Дай братвата, бе. О,
тук има Apple. Танчи тогава. Няма. Човек, това си е моя. Аре, давай действай, бе. Фу, само си я държиш. За кръста. Ама не е забавно, нали знаеш? Човек, сериозно, тази братва няма ли да използваш? Не. Еми, очаквах да отговоря, ама все пак. Да, тогава. Не е смешно, бе. Гърми е крипор. Крипор гърми! Крипор гърми. Гръмня пред мен, зад мен един диман. Никакъв демик не ми наби, брат. Ей, поне да дам пикекс, чупи да. Абе, той е да фъкнем пикекса, затова го чупи. Това зомби ми взе да Ичи да fucking 10 дани 0-0. Да. Fucking Red 20 Productions. Аре, умре. 20. Добре, аре, ще цепат дърво. Само Аре, спри бе. да ме обиш. What the fuck? Нали? Ама да бъс, ама да. Ай, гръмни, маде. Не мой ма удариш, бе, си на обграна. What the fuck? Някакъв иска телепортни до Кой иска да мен. ни гърмат крипари и да отскачаме нагоре? Айде да си правим хойма, бе. Ай да ни гърмат крипари и да отскачаме нагоре. Аз нямам сет. Не ти да спална. Няма, бе. Абе, напишете суициде, бе. Какво да напишем? Суициде. Какво е това? Ще ви даде легове. И всичко. Как? Суициде. Не е вярно. Не, бе, така е. Е така. Ще ви даде някакви работи. Суициде. Суициде. Фук! Иво! Човек! Пас го знаех. Човек, върни ми айтемите, бе! Имаш си, бе. Моля, бахтите. Какво? Да, бе. Бати е революция. Всичко ми ги върни. Проблема е, човек, ти ми за айтемите. Но върни ми дайте ми ти, бе. Да, дай ми. Всичките му ги върни. Дай ми айтемите, ай табук. Дадох ти ги, бе. Не е вярно. От fucking пикек ще ги я взел другите. Не съм взел един. Ти ще братвата. Иво, знам, че си ги взел, бе. Върни му. О, братвата, ето го меча, yes. Дай ми ги. На ти меча. Абе, дай ми братвата, бе! Ей, сега ще дам. Той е копата, бе. Айде да правим хлама, че е скучно така. Аре, де. Ярде, кой има най-много Ще ми бедо? даде някакви айтеми. М? Браво, големи Ми даде. айтеми ми даде, човек. На мен. На мен ми даде айтеми. Да, ама не ти даде легендарка. Ти сам се излага. Да, О, знам. Даркут, човек, айде да копаме. Какво? Айде да взимаме Даркут. Аре, пръзо е. И тръгвай, бе. Аз нямам братва, аре, взимай ти. Мерси. Оле, хора, вие чупите, аз ви взимам дървото. Бай, Ние сме работници. Си шеф, който убира. аре, шеф. Съм. Аре, бе, работник, чупи дърва, бе. Ти, бе, мурзел. Ай, стига ми, бе, тавана, бе, ай, ти, бе. Ау, вълне си. Аре, пике. Сато спри ти да копаеш, бе. Искам да го видя кой ще направи. Нищо няма направи, ще ви вълне. Се стай, бе. Добре, искам да го видя как ще ни отвони. Ще ви даде айтеми, бе, напишете. Се стай. О, гъ, бати в тата. Те са взе. Тата, не! Аре, бе, не работи му е. Не, човек, дай да работи. Тачка, тачка. Аре, бе, дай. Напиши онова, напиши суицида и ще ти даде айтем и ще ти даде дърво. Да не съм прост като теб. Аре, дай. Дайте айтеми, бе. Няма, Дайте това да кой да излъчи. си напална? Дървото, бе. Кой си напална? Вие Кой някакъв. си напална? Къде го те това бе друг човек? Не знам. А, правим хлама, бе. Над? Окей, аре, идвай с краля.
Дайте дърво, бе. Идвай с боса. Аз копам дърво, босе. Яле да ми го вземеш. Яле да ми го вземеш. Май, дай го. Няма. Ако го вземеш. Хо, взех го. Взех 19. Абе, толкова ще ми стигне за често. Да, аз имам 51 нормално. Толкова ще ми стигне за често. Често ве, казах. Аз имам 51 нормално, не е обработено. Ще ни стигне естествено. Значи стена, да не може да плуваш. Така. Марто, имаш ли? За къде? О, чест. А, не мога Къде? да направя. Мурдър! Аз копам дърво за шефа, бе. Що го струши, бе? Да взема айтемите. О, бробичка. Браво. Взеш. Аз взех кирка. Опа, фърлих си дървото. Аз взех кирка, казва се гигадрил. Unbreaking, едно фелчер, едно efficiency, едно бахчите път. И една efficiency 4. Къде е дървенца? Къде е гръмната? Ома гъбачка. Там има още един холм. Как да излезем от тук, бе? Иво, що не си взе сета, бе? Къв се, бе? Ми вътре в честа има сет. Така ли? Да има сет с полшанки, да. Има и дърво. А, дай го. Аз вече го взех. Дай го. Ще си имам резервен. Дай Чакай. го, бе. Ще си имам резервено, е. Той аз и без това има. Аз спам. Той без това не ми трябва да се също. Чакай, баба, сега Това ли ще... ще ни е холма? Не. Чакай. 10. Никой... сега ще отида. Хайде веднага! Чувата, нали? Снимаш ли, бе? Тръгвай! Стигате! Веднага! Март, снимаш ли? Да. Стига това дърво е интекс. Този път няма да го отрязваш. Да, това бъде качен. Айде, Марта, хвата. Аре, идвайте. Човек трябваше да качи онова, дето тото садва. Марта, дай път да правим холма, бе, човек. Айде, аре, идвай, бе. Аре, бе. Вижте, Аре, той аре, ли бе. баба стига? Аре, бе, Тото. Няма, не съм ти бабата. Аре, идвай. Бъква е, бе. Аре, идвай, бе. Тот. Абе, бърни от пържолите, бе, и те. Аре, идвай, бе. Аре, си правим хубаво. Няма ти дам пържолите. Аз съм гладен. Да, давай, аре, идвайте, бе. Имах стак пържоли, дай ми малко. Те са в мен, бе. Аре, ти, бе. Аре, давайте, бе. Аре, на, бе. 51 са. Аре, чао. Аре, идвайте. Да, ти си взе. Иво, това е тъпо. Абе, аз имам стак. Аз човек изядох, защото тото ми даде и аз ги взех от теб. Човек ти изядох. О, фак, свършва тук ларуда. Имах 61, а ти ми даваш 51. Тук свършва ларуда. What the fuck, survival има край. Да. Дай ей тук подножието да направим холма. Аре, тук е. А, подножи. Ти бъзде слен с мен. Ей, тук е, Човек, тук виж, е, тук че е е. чупено, бе, аре да Чакай, чакай, че тук има бъг светлина. Ето, бе, да излезем. Бъга въз. Можем ли? Да. О, га, върна ли? О, не мога ги просто. Върна ли ме да чупиш, бе? О, мага. Те са много прости админи, бе. Къде? Нищо. Аз не съм админ, бе. Оле, май. Тук са били хора. Гледай сега. Jump. In the water. Хома, нали? Хома е бедрок. Дай ей тук да е. Ей тук, че е равно. Баба ти е равна. Аре. Ей тук. Аре, бе, аре, аре. Да, пъти е равно на Бога. Аре! Ива, забелязал ли си, че престиква човек? Но то текчър пак вижда, да. Айде, слагаме. Вижда си окей. Да, тате. Марти, Ето, влез за малко. Влез за малко. Оф. Къде си, бе? Спри за малко, бе. Вземи и то подарък. Аре, малко папкане. Не, бе, не чупи масата, бе. Аре, там да ги Аре, бе, направим. латата папка. Айде да правим тъпия холма, бе. Ами, като е тъп, не го прави, бе.
Аре бе, белички. И окей, хора. Това няма Ще се правим хум. Това не е края на епизода. Здравейте и аре да почвам. И ще го довършим сигурно утре. Да? Здравейте и сега почваме. Айде, чао. Здравейте. По-скоро това ще ти трябва, Ив. И това ще ти трябва, и това ще ти трябва, и това ще ти трябва, и това ще ти трябва. Чакайте, къде отидоха и моите? Това ще трябва. И утре ще довършим клипа. Ей, това няма. Това беше от нас за днеска. Утре ще довършим клипа. Абе, Че вземи- се е по-силен. И чао. Да. Абе, вземи това, бе, човек. Да, вика. Хубаво е. От пик не ми трябва две лични гащи. Те са по-силни от латните. Не, бе, това е се, овца и чао. Абе, човек, вземи това дървчице. Човек, пълен ми е вънтаренда. Ай, вземай това, бе. Връста на отпаяк. Ай, вземай и това. Здраве. Гащи носи. Ми, човек, как ти е... Пълен- О, видя ли чата, бе, Мършо? Кой? Бе, бай благой на циганската колиба. Кой, бе? Те си... Видя ли чата, бе? Кой? Чата! Кой ча? Чата на Майнкрафт. Кой е станал? Ние евент след 10 минути, аре почваме, бе, Мърши. Да, бе, дейваме минутите, бе. Покачи. 10 минути аз вече съм в леглото. И това беше от мен за днес, пичи. От мен. Ай, Ред 20 в цвечо. голяма си чичка, ма. Ред 20 в цвечо. Ето ти Дарквуда, тото, ако не ти си умен човек, фък, бедрока. Човек, Ред 20 в цвечо. вижте как сте го кривнали, бе. Тук е виновен. Не съм аз! Сега ще го щупа. Бе. Чакай, сега ще го щупа. Ще щупиш. Не, дей. Айди, бъбъ, пич. Ще направим стените двойни, което... И да, хора, това е продължение на онзи клип от вчера. Ако вие всъщност няма как да разберете ден, но продължавам клипа се който снимах вчера, защото вчера имаше повече. Тати ме накара да си лягам. И едната днес е, че си имам куче. Да. Много е хубаво. Голямо съдърче. Какво искаш, бе, тапук? Експлор БГ. Дай пак се в чекам телевизито. Ще да неща тук. За да са ми по-близко. О, не, пръжолете. О, добре, че то не може да се изхвърлят айтеми. Също да ме удариш ли, бе, тапак. Пах ти ме ударя. Я слизаш. Не го невидимката. Майка ти са. Я бе, невидимо копеле. What the fuck, къде е? Тук пак ли става мелет вчера? Да, и аз съм в глава, ще ме помелят сигурно. What the fuck are you want of me, motherfucker? You want a fucking kill? Oh yeah, you want a fucking kill. Мега... да, не ми е пълен сета за това. Ще се бия така, предпочитам. Ще умра доблестно. Абе, майка ви стане. What the fuck, човек, бах ти, копеленцата. И виждате, холма е готов. Фак, загубих си тиквата. Този скин е грозен, ще го сменя. Това е хубаво. Целият бедрок. Много е тъмно. What the fuck, каската ми. Ако чухте това, е кучето ми. Плаче. Тихо! Тихо. Да, много е малък още. И днес ще правим ПВП. Или нещо от този сорт. Пък всъщност, what the fuck, този скин има проблем. Да, и исках да ви кажа, че явно днес и това ще бъде клипа. Това беше от нас. Създадавам пикекс, който беше в миналия епизод.
Да, с текчер пака съм. Довиждане. Абонирайте се за нас. Да, всъщност това да кажа. За да Diamond Pickaxe. За мен Red Vice Production. Да. Ще качаме още клипове. Това е още много нов канал. От миналия месец. Не, от октомври, но не сме правили нищо по него. Окей. До скоро.